Здравейте! Аз съм доктор Данаил Стойчев. Намираме се в залата за роботизирана рехабилитация на МБАЛ Авис Медика в Тученица, където наблюдаваме част от терапевтичния комплекс на пациент с гръбначно-мозъчна травма. Пациентът дойде при нас с силно изявен двигателен дефицит и невъзможност за самостоятелно придвижване. В резултат на проведената конвенционална и роботизирана рехабилитация, към момента той се придвижва с едноопорно помощно средство. Здравейте, казвам се Невшан, а това е сина ми, който е 16 годишен. Претърпя инцидент, от който после следваше 2 операции. И след 2 операции вече ни дойде реда за рехабилитация. Избрах Авис Медикал, писах имейл и благодарение на доктор Стойчев се резервирахме кога да дойдем за рехабилитация. Първия месец дойдахме с линейка, тръгнахме с инвалидна количка. И след месец решихме да дойдем пак. Дойдахме с проходилка и се тръгнем на крака. Авис Медикал благодаря. Благодаря на всички рехабилитатори, сестри, доктори и целия персонал.